Сега възможност за сините. Цонев шутира. Топката обаче е в ръцете на Даниел Наумов. Борислав Цонев бе човек, който отправи изстрела към вратата на Даниел Наумов и маркираме първо точно изпълнение. Може да ме извините. Що се отнася пък до ЦСКА 1948, там Андон Гущеров, голмайстор от изминалия сезон във втора лига, се завръща в групата. Тук възможност на Сиро Мохамед бележи. Левски открива резултата в 6-та минута. Оставен абсолютно непокрит на метри от гол линията, на Сиро Мохамед успява да се разпише и да даде аванс на сините. Радост за привържениците на Левски, радост и в ложата на сините. Преди да попадне топката в Насиро Мохамед, тя се отби в страничния стълб. След това и при неговия удар за втори път се отби в страничния стълб, само че този път попадна в мрежата на Даниел Наумов. Предпочета да връща назад към Матео Стаматов. Индивидуални действия на Стаматов. Успя Матео Стаматов да комбинира със своя съотборник. Действията се развиват в наказателното поле на Даниел Наумов. Факт е обаче, че и Климентов бе на гърба му и го бе задържал с дясната си ръка. По-скоро съм несъгласен тук, неразчетено излизане междувременно пък на Даниел Наумов. За сините една разочароваща и негативна серия бе прекъсната. Георги Русев сега отлично подаване. Галин Иванов стреля, спасяване на Николай Михайлов. В 35-та минута маркираме и първия точен изстрел на футболистите на Красимир Балуков. Забравен Галин Иванов на далечната града. Далеч от него Ивайло Найденов. Далеч от него и Насиро Мохамед, който не се бе прибрал на време. И тук късмет за Левски, че резултата не беше изравнен. Отлична бе позицията на Галин Иванов. Не му се получи изстрела обаче. Да видим сега какво ще предпочете халфа на сините. Отново изстрел. Спасяване на Даниел Наумов. Страхотно изпълнение на Борислав Цонев владее обаче. Насиро Мохамед. Между двама успя да прокара топката към Спирингс. Спирингс за Борислав Цонев. Изстрел на Борислав Цонев. 2-0 за Левски. 56-та минута. Сините повеждат с 2-0 във втори пореден двубой. Борислав Цонев се разписва. Страхотно изпълнение на юношата на сините. От дистанция с по-слабия си ляв крак. По перфектен начин успя да намери топката Борислав Цонев. И в 55-та минута за втори път в днешната вечер да преодолее Даниел Наумов. Изпълнението на Цонев, намеса на Даниел Наумов. Добре реагира при всички статични положения. Ударите 7 за Левски, 3 за ЦСКА 1948. 5 от 7-те изстрела на сините са точни. Гостите продължават да са само с един, дело на Галин Иванов. Тук възможността за Борислав Цонев. Пада той. Това ще е дуспа за Левски. Симеон Петров извърши нарушение срещу Борислав Цонев. Влизане в гръб от страна на младия централен бранител на ЦСКА 1948. Без никакви претенции от негова страна. Абсолютно наясно беше той, че действа непозволено. Да, факта, че посегна за топ или Наумов. Изстрел на Цонев. 3-0 за Левски. Минутата е 63-та. Борислав Цонев бележи второто си попадение за деня и трето след завръщането си в Левски. В рамките на 6 минути успя да реализира двата гола Борислав Цонев и от тук насетне не само игровото предимство на Левски е много категорично, а и предимството в резултата. Левски имал толкова комфортен аванс тук на стадион Георги Аспарухов. Тогава двубоя срещу Етър завърши при същия резултат 3-0. От тогава датира и една серия, за която ви споменах по-рано, серия от 3 поредни победи на Левски, дошла в края на октомври и началото на ноември 2019 година. Тук аванса на сините може да стане още по-голям. Паулини отстреля, само че Даниел Наумов успя да лови. Насиро Мохамед владее от дясно. Центриране на Насиро Мохамед.
Стивен Петков опита акробатично изпълнение, след това изстрел още един на Насиро Мохамед. Топката обаче преминава покрай вратата на Даниел Наумов, близко до второ попадение. Бе и Насиро Мохамед в тази ситуация. Галин Иванов, лично спиране на Галин Иванов. Матео Стаматов е срещу него. Иванов успява да подаде в наказателното поле. Спасяване на Михайлов. След това Мартин Камбуров бе близо, но не успя да прати топката във вратата на Левски. Струва се, че Живко Атанасов бе човека, който успя да спре Мартин Камбуров. Със сигурност много любопитен момент, в който ЦСКА 1948 бе най-близо до попадение във вратата. Опасността все още не е отминала. Опасен изстрел, който обаче преминава покрай вратата на Николай Александров. Ще изпълнява и ловия удар. Пас насочен към Симеон Петров. Изстрел на Петров. Греда. Сили и Мари Петков, Илия Юруков. И сега отново Юруков владее. Стивен Петков с едно докосване. След това не се получи комбинацията. И все пак топката е в краката на Стивен Петков. Той не успя да стреля. Продължава натиска на Левски. По нищо не личи сините да намалят скоростта. Тома Даске, Стайн Спирингс. Пас по земя на Стайн Спирингс, Станислав Иванов. След това Тома Даске, Стивен Петков. Акробатично опит, по-скоро за акробатично изпълнение, което не се получи.